Събрахме се в нужното време на нужното място, еднакво луди, така да се каже. Викам, момчета, ние тръгваме на дронова война, първата дронова война в България. Така ме погледнаха малко странно, викам, това дронова война, с кого ще воюваме? Викам, врагът ни е много коварен, многолики, има различни лица, някои го познават като стъбопровивач, други като различен вид нощен, като взеха да се смеят, разбира се. Викам, смейте се, обаче този враг съществува от 450 милиона години и никой до сега не го е победил. Ние правим заедно трихограма. Аз съм последен във фирмата и Иво се срещаме. Абе, искаш ли тук едно ново нещо правим? Какво правите? Трихограма. И аз, понеже математическа съм завършила, трихограма звучи някаква форма, много математически такова, много информационно. Ровичкам се, няма нищо за трихограма. Като ми обясни, че става въпрос за някаква всички, честно казано, бях шокиран. Трихограма е полезно насекомо, което паразитира върху яйцата на вредителите. Трихограмата е оса, но тя не жили, тя не е страшна за хората по никакъв начин. Тя е миниатюрна. Нейните размери са от 0,3 мм до 0,6 мм. Тоест, с просто око даже няма да я видим. Значи процесът са такива. Ловим трихограмата в природата със специални уловки, размножаваме я промишлени количества в лабораторията, смешваме я в различни стадии на отраждане и я колонизираме с помощта на дронови на полетата или с помощта на специални контейнери за градината и дома. Трихограмата отива в яйцата на мулцити, на всичко, което е от този род на пепируди, снася си нейното яйце в яйцето на вредител. И после вместо да се роди вредител, се ражда полезно насекомо, което продължава да защитава градината още определен период от време. Естествена защита. Трихограмата е създал дядо Господ. Не сме я създали ние. Ние трихограмата не я променяме, ние променяме функциите, просто я насочваме в конкретни полета и я слагаме в по-голямо количество там. Реално ние не правим нищо, което да променим природните процеси. В природата от милиони години си има баланс. Това не може да наруши баланса и е безопасно, напротив, даже е полезно за природата, тъй като трихограмата, когато се свърши работата, тя като всяко живо същество, ако има какво да яде, т.е. яйчицата на неприятелите, съществува. Когато няма неприятели или няма в достатъчно количество, нейният живот приключва в рамките на няколко дни. Така че няма как да навреди на баланса на природата. Напротив, върху баланса на природата влияят лошите насекоми, тъй като унищожават земеделската култура. Следователно, много хранителни вериги се нарушават от това. Отглеждайки и развъждайки трихограми, на практика наистина сме от добрата страна на земеделието, тъй като естественият интерес като нормални зрели хора е да ядем качествена храна. Ето сега сме на село и във всеки двор се гледа нещо истинско. Без химия, без препарати, които после могат да попаднат в хората. Трихограмата е открита още през 1887 година. Първите опити се правят именно в началото на 20 век за използването като биологическо средство за растителна защита. По времето на социализма България е била на второ място от страните от социалистическия лагер. Ние възраждаме нещо, което е забравено. Това е иновативно производство. То се развива много добре в европейските държави. Франция има най-много лаборатории. Там са около 8 лаборатории в момента. И в Германия има 3, в Швейцария има една има в Чехия. Най-голямата лаборатория в Европа сме ние. Това е наука и то доста сериозна наука. При нас имаме 3 доктори на биологическите науки, 2 са професорите и 2 академика имаме също.
Другите лаборатории произвеждат само трихограма. А ние изпълняваме целият процес от самото производство до крайния потребител. До полето стига в капсули с дронови, с екипажи. Ние можем да покрием много големи площи. Имаме възможност с нашите екипажи и дронови да покрием до 2 милиона декара. Огромна част от компонентите в дроновете са наши иновации, тъй като е много специфичен продукт, не е да се хвърля някакъв разтвор или някаква насипна смес. Това е жив организъм. Трябва с много голямо внимание, с точност към дозата, да бъде поставено всяко парченце на точното място, иначе няма да бъде ефективно. И затова използваме дронове наше производство, иновациите по самите носители, трихограмниците, по много неща, по батерии, по начин на управление са абсолютно наша разработка, с която, разбира се гордеем. Ако трябва да обобщя, за индустриалната част, за големите земеделски стопанства над 5-700 декара, използваме гарантирано дронове. Продуктите, които създадохме на база на трихограма и са полезни за малките земеделски стопанства и малките градини и дворове по селата, както и в домовете на хората, като цена са една кутийка струва между 1 и 2,80 лева без ДДС. На едно семейство, което има обикновена къща в село, в град и малък двор, в рамките на 100 лева за сезона може да се защити както вътре, вместо да използва нафталин, може да използва трихограми, срещу молци, в гардеробите може да се използва трихограма, срещу гагрици, но говорим и за навънка, в малки оранжери или по-големи, в плодни дръвчета, лозя, томати, на бустаните, където има дини, пъпеши, зеле дори. Имаше наскоро нападения из различни общини на България. Боровата процесионка. Борова процесионка, да. Трихограмата работи. Също унищожавайки популацията, т.е. поколенията яйчеца на боровата процесионка. Трихограмата работи върху над 240 вида неприятели летящи, пеперуди и молци, изобщо от този вид. Това, което виждат хората по селата, в дворовете си, особено вечерна лампа, нали, като видите, че има пеперуди летящи, значи има някъде нападение, значи се снасят яйцата, следователно, ако са вредни за земеделските култури по дворовете, значи е момент да се сложи трихограма. Хората обикновено питат, може да е малко смешно, но може ли да охапи трихограмата детето ни? Тя е 0,3 мм. Вие видяхте, тя с микроскоп трудно се вижда, не трябва да се увеличи доста. Не може да охапи, абсолютно безвредна е. Не нанася никаква вреда на нищо и на никого. Напротив, може да не бъде само полезна. Това е гениално създание, както Борислав казва, на дядо Божи продукт. Това човек не може да го измисли. То оцеляло милиони години. Много милиони години. И знае какво да прави. Никой не го учи. Няма изкуствен интелект там. То само знае, отива, върши си работата, приключва си живота, следващото поколение е така. Природа. Хората разбират, че трихограмата е алтернатива на другите средства за растителна защита, т.е. препаратите от първа професионална група, които са химически, които Европейския съюз и Европейската комисия постепенно ги забранява, понеже те влияят негативно на здравето на човека. Да, колкото и да е странно, трихограмата наистина излиза, че е продукт на бъдещето и тя може напълно да замени повечето, да ни кажа 90% от тези препарати от първа професионална група. Химическите препарати, които използват земеделците, вредителите изграждат резистентност към тях. Те не могат да работят завинаги. Рано или късно спират, докато трихограмата работи винаги. Вредителя не може да изгради никаква резистентност. Това е алтернативата на всички тези химии, които до сега са прилагани в природата. Значи, това е здравето на човека. Това е бъдещето на Земята.
В природата винаги е имало някакъв баланс между, така да го кажем условно, между доброто и лошото. Когато живеем по-добре, в хармония с природата, когато помагаме на правилните процеси, ние не ги изменяме, не ги коригираме. Просто помагаме да станат по-силни. Малко като тримата москитари, ако мога така да вържа историята. Опитваме се да наделеем срещу природните неприятели с природни средства. Различни като хора сме, различни интереси, обаче има един такъв много общ момент. Откакто сме заедно, по-голямо мислене и повече използване на главата си, аз в целия си живот не съм имал. Вижте, сега почнахме го като бизнес. Значи, целта ни беше да изкараме пари, както всеки един бизнес, то е нормално. А това нещо се превърна в хаос. Оцеляваме поради две причини, поне според мен. Едната е упоритостта, лудостта, методичността на това, което правим от наша страна. Защото ако не сме малко такива, как да кажа, малко луди, няма да се случат нещата, бихме се предали, мача свършва. Това е едната страна. Но другата, по-фундаменталната страна е, фирмата дава поминък и работа на много хора. Точно този бизнес, точно тази среда, която сме създали, първо създава общност. Най-малкото хората от едно населено място имат нужда от поводи за гордост. С нещата, които правим, хората наоколо и в Ловеч, и в Доренци, и в Слатина, ще има с какво да се гордеят. Повярвайте, това за един местен човек е много важно да имаме повод, някакъв жив човек да го видиш, да кажеш, Боре, евала, че си направил това. Защото това води след себе си още бизнеси, води още работа, води до повишаване на... Не е важно повишаването на стандарта, дори води до човешки отношения. Една малка животинка трихограма насъбира всички, това са десетки хора и много различни бизнеси. Една трихограмка.